децата творят подаръци. Това е почтенската кутия, в която се пускат писъмцата за желанията. Чакам ви! Елате да ви покажа и кухнята, в която готвим. Ехо! Здравей! Здравей! Кой е в леглото? Бързо ставай! Ставай, че ни чака работа! Трябва подаръци да правим за децата. Детски кът с всички условия за игра. Тук децата се учат да бъдат добри домакини. Нали? Да. А сега да идем на поточната линия, дето вървят подаръците. Хайде. Тръгват и падат директно в чувала на дядо Коледа. Всеки един стига до вас. Как? С шейната. Давай към шейната. Чакаме еленчетата и тръгваме. Добре дошли в Рингбол София.